Здравейте, дами и господа. В момента гледате мен. Аз съм Конър и в момента рейдваме един в Дивиктус. Един или едни, не знам колко са. Ма... ще имат да взимат. Видях този холм, докато тръгвам да се правя холма. И доста така готин. И просто това, че няма резиденция, ми хареса. И си казвах, що пък и аз пък да не пък да го такова, ми се получи на такова, че просто не устоях и че да го гредам. И в момента правим точно това. Резваме холм! Холм, който ще бъде доста интересно, защото ще стане, холм е доста голям. И ей, това нещо е доста голямо. И не знам колко точно ще го чупя. Ама е толкова голямо. Това може би не трябва да го рейдвам сам. В момента сега ще викнем някой, ще питам преди да викна някой. Окей, писах. Една приятелка, защото като си включих скайпа видях първо нея, така че питам нея да иска да дойде. Даже IP-то на Дивиктуса не знам аз. IP, Дивиктус, тогава. Окей. Видях го долу. Тя е на линия. Обаче чакай малко момент. Аре бе, тъпа мишка. Така. Никой друг няма да иска да дойде. Така ли иначе... Ще пиша на друго момиче, ама тя не е най... След това се оправя сам явно. И ще си пусна малко така... Не скиновете, не. Нищо не баре за скиновете, че ще не може. Окей. Само от мишката ми. Тук. Не, аз не се чувам почти. Протарва. Така. Добре. Сега... Продължаваме се чупим. Тя още нищо не ми писала. Окей, брат. Си го слушал съм явно. Колко още има, бе? Той е малко, окей. Това е малко. Това е малко. Ще се оправим. И лаги. Още мисля. Не лаги. Не знам колко точно е паднало отдолу. Тема аз се взех доста. Така че, да. Сега тема, аз не проверих всички често. Значи, ограбих. Тук не съм ограбил нищо. Взех им храната. Тук ще вземем тия неща. Тук силни ли са? Силни са. То тук... мане. Дали тук писа? И днеска да не е толкова гадно, колкото си мислех. Стичаме в холма пак. Слагаме всички неща вътре. Тук шугър не знам колко ще ми трябва. Даже не знам с колко хора ще живея. Може да съм сам, може да съм с други хора. Така, чакайте тук. Окей, има още. Така. Окей. Сега, какво друго не съм взел? Керец, тук 2 картофа.
Те... Той тук ще взема, той ще взема, той ще взема, той така... Това нови звук, да. Ето тук е. Мога да направим, да направя гадно. И ще направя и тия неща. Ще направя честят. И пак не. Мога им ги гръмна, човек. Аз има паля, така че. Какъв е? Protection единица. Protection единица. И без това е някакъв гаден арбор. Нямам Silk Touch. Шибания ми проблем е, че нямам Silk Touch. Това не фака няма проблем. Това ще ми трябва. Не знам как се прави това, човека, но ще го взема. Съжалявам. Не знам как се прави, но ще го взема. Имам 2000 нещо. Мисля, че мога да селвам и ще си продам половината неща. Смисъл. Как се... Не знам дали това е ново, обаче преди не се разпиляваха така нещата. Примерно сега ако моби и някой те ще чета майната си нещата. Окей, взимам нещата тук това. Даже не са си го направили както трябва, what the fuck. Аре бе, що лаги бе? Що лаги точно когато аз снимам бе? Аре бе. Survival Games, what the fuck, аз се разбирам, че има Survival Games. Вау! Лагът е наистина голям. Clear items, има ли? Items. Лаги. Стабилно лаги. То клип ще лаги. Щом сервера лаги, изклипа ще лаги, защото все пак Minecraft лаги много. Айде. Добре. И нататък е спална. Доколкото знам. И пък е натам. Натам е моят холм. Защо казах? Никой нищо не е видял. Никой нищо не е видял. Не спирам клипа. Никой нищо не е чул, никой нищо не е видял. Няма превъртате клипа на обратната, назадно, нищо никой не е видял. Ако на следващия ден съм огребен човек, аз съм ретарден човек на света. Ама никога през живота си няма да намерите този холм. Ако го намерите, да сте живи и здрави, аз тук също си правя нещата. Надолу има ли нещо? Има. Няма. Няма ли? Я чакай малко. Окей. Така. Това си ще да няма. Толкова много дърво. С какво ще ме толкова много дърво? Не знам, ама аз просто ги ограбя. Ай, добре, аз съм щедър и песто и те не ми трябва да ни наравите ми тук, деца. Можем трябва да ще ги взема. Ще метнем той бомбил. Ще го вземем. Ще пък да не ги взема. А той айрон има... Оле... Те не знам какво се опитвали да правят. Не знам въобще даже какво ще се опитват да направят. Ако влезе някой ми разкатай фамилията, просто аз отказвам и отивам на банка. Демек аз съм взех всички неща. И аз не знам с кой знае колко. Добри айтеми. Само толкова ще взема, съжалявам, много ще ме извиняте, ама толкова само ще взема.
просто бомил на манери. Окей, отиваме си в хоума. Не, чакайте, бек. И се сетваме вече... Не го сетваме вече. Още де. Искам... Цялото дърво. Ей тук. Така. Сега. Мале, правим се на едни неща. Не бе, аз имаме, чакай бе. Какъв ми е проблема? Много съм заспал. Аре, ей така се. Мишката ми е ужасна в момента. Не знаете колко голяма мъка е така. С тази тъпа мишка. Оп. Окей. Добре, сега. Всичко вътре. То щуба. Щуба. Карай. Когато такова. Спитаме да не е чупен цялото. Си взема храната. Паде. Боже, това го кръстили фулт, това стига. Добре. Това ще е проблем. Мисля да чулава, what the fuck is going on? И да, това беше мене хора, надявам се, какво да ви е харесал. И да, това беше хома. Това беше хома, даже още не съм го... не съм го направил като и не изцяло интериор и така нататък. Ще смятам да бъде от такива пурпур блок. Пурпур блоковете. Да вляха очите нещо. Окей. Това ме хома, малко така грозен, защото още не съм го направил като хората. И да, това ще е от клипа, да се ви е харесал. Ако е така, може да дадете по един лайк, също да се абонирате. Не бях снимал 2 месеца, съжалявам, това е такова клипче, да ви се реванширам. И да, това беше от мене, what the fuck, това между неща и аре, чао! Young ones,